Натис финансите с Яна. Следващият път ще вечеряме в собствен дом. Рано е да се хвалим. Още не сме го купили. Все пак честито. Ще спрете да плащате наем. С кредит ли ще го вземете? Да, обаче трябва да внимаваме да не ни излезе солено. Първо, разберете каква е крайната цена на жилището и след това преценете как стойността му ще се развива във времето. Второ, изчислете вашите спестявания, настоящите ви и бъдещи месечни доходи и разходи. Трябва да прибавим и разходите за ремонт. Да, както и всички разходи, свързани с кредита, като нотариални такси, такси за оценка на имота и за страховка на жилището. Да обобщим, разберете крайната цена на жилището и преценете как тя ще се развива във времето. Изчислете вашите спестявания и настоящите ви бъдещи месечни доходи и разходи. Определете каква сума ви е необходима от банката за вашия проект. В допълнение бих ви посъветвала. Интернет като източник на информация не е достатъчен и не може да замени съветите на вашия банков консултант.